2007 година Марина Алсоп се сблъсква с най-голямото предизвикателство в кариерата си. Назначена е за главен диригент на един от най-значимите американски оркестри – Симфоничния оркестър на Балтимор. Музикантите обаче отхвърлят само защото е жена, въпреки че отдавна се е доказала като професионалист от световна величина. Следващия месец в Нью-Йорк ще има премиера на документален филм за мен и там разказвам много за тази случка. Бях много развълнувана от възможността да работя с този невероятен оркестър. Аз ги познавах, тъй като вече бях техен гост-диригент. И когато чух за протеста на някои от музикантите и членове на борда на директорите срещу назначаването ми, за мен това беше съкрушително. Може би е най-трудното нещо, което някога съм преживявала. След като излиза пред бъдещите си колеги, успява да ги убеди да повярват в нея. През 2013 година договорът ѝ е удължен за още 8 години. Опитах се да използвам възможността да говоря директно с тях и да обясня с какво мога да допринеса към оркестъра, тъй като не мисля, че те изобщо ме познаваха. Сега, 14 години по-късно, аз станах най-дългогодишният музикален директор, който са имали. Така че в края на краищата всичко се нареди по най-добрия начин. Маестра Алсоп има блестяща кариера. Наричат я диригент с визия. Носителка на редица престижни награди и отличия, тя ръководи едни от най-влиятелните оркестри в САЩ, Южна Америка, Австрия и Великобритания. През 2011 година американката става първата жена диригент в миланската Ла Скала, а през 2019 първата дама начело на Виенски оркестър. Любовта към музиката при нея идва още като дете, когато за първи път вижда на сцената Ленард Бърнстайн, който по-късно ще стане нейн ментор и учител. Родителите ми бяха професионални музиканти и ме водиха непрекъснато по концерти. Един ден баща ми ме заведе на концерт, а диригентът беше различен. Излезе на сцената и започна да говори на публиката. Подскачаше по сцената и по всичко личеше, че се забавлява много. Класическата музика ми изглеждаше консервативна, но в мига, в който видях този диригент, си казах: «Окей, аз мога да съм като него, да бъда диригент». Когато взех това решение, бях на 9 и никога не се разколебах. Като студентка учи цигулка в Джулиард. През цялото време обаче знае, че иска да бъде начело на оркестър. Въпреки че в онези времена не се е гледало добре на жените диригенти. Диригентството, независимо дали си мъж или жена, е много сложна професия. Тя не допуска много хора, още по-малко жени. Най-трудното според мен е, че ако си жена, ти нямаш опция да се провалиш. Няма как да сбъркаш при положение, че имаш една единствена възможност. Ето защо реших да основа специална програма за жени диригенти. Исках да създам пространство, в което те да се чувстват свободни да експериментират и да се провалят, тъй като това е нещо, което на мен ми липсваше. Може би това, което най-много ми е липсвало, защото всеки път аз бях първата жена, която дирижира даден оркестър или първата жена, която прави еди какво си. Не съм имала право на проба-грешка. Как се чувствате, когато се изправите пред оркестъра и започнете да дирижирате? Щастлива. Звучи просто, но наистина се чувствам щастлива, радостна, концентрирана. Всичките тези неща едновременно. И когато всичко мине добре, с нищо друго не може да се сравни. Да ръководи оркестри за дамата с диригентска палка е отговорна мисия.
Мисля, че за дирижираш оркестър има много общо с лидерските функции на човек, начало на компания. Би го сравнила с сърфиране в океана. То е като да намериш най-подходящата вълна и оттам доставиш нещата да се случат, като същевременно контролираш ситуацията до някаква степен, доколкото можеш. Но и доставиш музикантите да имат свобода. Въпрос на баланс е. Освен човек, който променя стереотипите в класическата музика, маестро Алсоп е и ментор на млади таланти и иноватор. Преди повече от 10 години създава проекта Org Kids за деца от малцинствените групи в Балтимор. The Org Kids program is Org Kids започна с желанието да интегрираме повече деца в обществото. Всичко започна с 30 първокласника от афроамерикански произход от западен Балтимор, който е квартал с много проблеми. Сега вече сме се разширили в източен Балтимор, където живее испаноговорящата общност. И вече имаме 200 деца, които свирят на различни музикални инструменти. Някои от първите ни възпитаници дори вече са в музикални училища или колежи. Не съм си и мечтала още с първия ни клас децата да се интересуват толкова много от музика. Но програмата се оказа много успешна. Оценките на децата станаха по-добри. Прекарват повече време в училище и сега вече ставаме свидетели как те стават първите членове на своите семейства, които отиват в университет. Извън сцената, американката обича да тича и да се разхожда дълго и с улиците на новите градове, които посещава. Отскоро живее във Виена, където дирижира симфоничния оркестър на Виенското радио ОРФ. Споделя, че се радва на успехите си, без да гледа далеч в бъдещето. Опитвам се да следвам сърцето си, вместо да си казвам, сега трябва да съм с този оркестър на това ниво. Правя нещата, които ми се струват правилни. Когато отидох в Сао Пауло, това изненада много хора, но аз успях да опозная една нова култура. Не си поставям високи цели. Просто съм много щастлива с нещата, които правя.